give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality. Не му трябва музика, да. Час и половина, какво да правим? Ще види той как ще си купи, ами. И ще има да си бръщоле. Сега ако имахме да си бръщолеем, между другото, ако имахме разговорници да си бръщолеем, сега нямаше усетим път, само простотия. Напоследък доста често. Да. Накрая. Да. Добро утро, приятели, добро утро. Искам да ви кажа, че днес ще ходим на морето. Даваха го 30 градуса, ама гледайте колко пак стана. Времето не е хубаво. Ама пак е топличко. О, майко. Викаш, че има магистралата, ще има, няма да има хора, то страшна работа. Отиваме до Ямбол. Да видим нашия приятел Мифата. И после отиваме да видим морето. Няма да ви снимам. Нарочно тръгваме по магистралата днеска, за да можем да отидем до Ямбол бързо, да пием кафе, после да отидем на морето, да пием кафе, да се кефим на гледките, да опозорим деня и оттам нататък ще видим какво ще стане. Останете с нас, разбира се, няма да ви снимам тука тази скука. То, що така мангулмът. Виж го. Какво е, студено ли ти е, бе? Бастун. Мазика, мамичо, как гледам, като снимам. Ма после се кефат, като имат снимки. Добре. Как да ти дигна? Не съм си... Жената ми звъни. Ма няма кой да вдигни. Приятели, няколко минути по-късно сме минаваме Чертан. Виждате как нивите позеленяват. Генерална репетиция правим за откриването на сезона. Днеска ни е малко откриване на нас. Да се позабавляваме, да отидем на морето. Март месец, 15-ти. Мехлем. Гледайте, жълтичко. Абе идват цветовете. Жалко, че не е слънчево, ама поне е топло, като за сезона. Дано не се усмихне малко слънцето днеска. Ще е много по-приятно. Настроението е друго, като е чисто небето и слънцето пече. Скука. Магистралата е скука, ей! Полудей. Ямбол газ. София, Пловдив, Варна, Бургас. Поне при нас. Убре. Ето го Мифата с новото моторче. Няма това, взимаш нов мотор и по-пиш грабни гуми. Това е положението.
БМВ да дава мигач не може да бъде. То Ямбол големи ремонти претърпява, ще стане кукла. Гледай тук, център, ментър, асфалтират улиците. Жалко за стария асфалт, беше доста забавен. Почваме, като съберем, почваме правим глупости. Само глупости правите, иначе. Това па е то световна личност тук. Стойте, стойте. Стойте да направя една снимка. Чакай, стой, бе. Не, бе, на всичките. Митьо! A few moments later. Ами в момента сме в Ямбол, тъмън станахме от кафето. Добре, ако искаш, подмени Ямбол и спри на някоя бензиностанция, ние след малко излизаме от Ямбол и ще се срещнем направо на магистралата. Добре. Да, да. Просто пиши на коя си, за да можем да дойдем там. Ай. Продължаваме, пихме кафе с нашия приятел Мифата МВ. Сега отиваме на морето. Скачай в БМВ-то. Да, бе, той има табели. Ай, батко, благодарим за почерпите. Ай, мой, много поздрави! Ей, толкова години по тия пътища, толкова е яко усещането, че не е истина. Хората ме питат до кога с тия мотори, дали боли всичко. Боли ме, да, обаче не мога да замени нищо това изживяване, разберете. Не е за всеки. Не е за всеки. Тук групата ще се увеличи на тази бензиностанция. Ко са, брат? Усетихме, бързо дойде. 10 ми даде. Шко стана, бе? Еми, това е! Кой си има круиз контрол, си е добре!
Това е. Това е. Новото си е ново. Бургас! Бургаски вечери, рибарски мрежи. Жега! Лъчо, да беше казал, че идваш по-рано да ни вземеш банските в този куфър. Абе, аз забравих, че съм с AGM акумулатор. Старт-стоп системата да си активирам. Един приятел ми го взе. Ах, как няма да запали? Гледай какво прави. Тихо, полицията, тихо. Ай, Нисан. Ай, 350. Ай. Всичко живо ще е на плажа. Здрасти, чиче, браве! Браве, Филипс! То ми даде лукче да смуча против кашлицата, взех да кашлям. Хайде на морето! Има ли навалица? Всички са на плажа. 28 градуса е. Ей, напекахме се малко на слънце. Дано филтъра да е добър. Ама днес цял ден не мога да избера филтър. Времето е страхотно. Подишахме малко морски въздух. Тръгваме да се прибираме. Няма да се прибираме пак по магистралата. Разбира се, отиваме да гоним Стара Загора и Казанлък. Сега къде е Айтос? Айтос! Викам Айтос ли? Даже обмисляме варианта утре да доведем децата тук. Ох, така ма напечи, че направо ми падна батерията.
Чия беше идеята да видим от тук, бати кепа? Искам да ми отговорите в коментарите от кой тип карачи сте, които гледат само напред, тези, които карат бавно и гледат природата, или аз, примерно, съм от тези, дето хем карам бързо, хем искам да видя всичко. Малко не се получават нещата, ама каквото мога попивам. Олигофрен! Двама олигофрени на едно място. Един дет кара на задна гума и един дето изпреварва на забраненото. Това е положението. Така става обикновено. Петолъчката. Ана, майко! Какво стана? Ще махам и това ли бе? Какво стана? Изгоря ли съвсем? Той сега... Бах ти якото копили май. Много е якото. Трябва да се пипа бе. Сега ще видиш. Това 2 цилиндъра ли е? О, майко. Той си има, ама това няма значение. Сега ще видиш уши. Сега ще видиш уши Мюра USA. Юши Мюра. Ти виж как е изгорял, бе, човек. Ватата му се... Да. Дай. Дай му жега. Ти лут ли си, бе? Човек, искам да пия кафе и да ям нещо сладко, защото днеска съм ял сладко и затова ще ма трепат гълбите. Да. Няма по-добри от тези моменти, в които караме цял ден по такива празни пътища. Сега няма начин, почти не е имало ден, в който да нямаме ситуация. Това е когато си на мотора. Но пък в такива дни като този просто удобно ми е, перфектно ми е, вървим, караме приятно. Гледаме тези пейзажи, Стара планина. Сега караме по Балкана вече. Четата бяха намерили някакво страхотно кафене в Казанлък. Сега отиваме да пием кафе 5:30 след обед, 17:30 т.е. Така че деня се изпълва невероятно. Кафе с приятел, видяхме му новия мотор, моренце, обяд, кафе на плажа, сега кафе в друг град. Вече сме на 430 км днеска преход. 40 даже, 500 ударихме току-що, но имах едни 40-50 км навъртяни преди това, не занулих километража. Добър старт на сезона. Има някаква много гадна мараня и ме съмнява, че въздуха е такъв заради това, че всички пръскат полята. Сега реколтата и ми се струва, че от това въздуха е леко замрасен.
Даже се усеща леко тежък. Голяма група, голяма, браво. Полиция! Че не са пи кафе. Вече не издържам. Той трябва да води на кафето пък. Вика, не знам къде да хода. О, боже, боже. Миналия път не влезнах и от тук и сега не мога да се ориентирам. Пак не знаем къде отиваме. Па? Що? Ари бе! Гледай москвич! Осанка! Пак не знаем къде отиваме. Ма ще разберем. Къде са гълбите? От оная страна. Кучето да не изплашим аз. Хората си вкъщи. Кофи шоп Питърс. Питърс кофи шоп. Приятели, тръгваме си от Казанлък. Финални километри до Пловдив. Имаме още 100 км. Пихме кафе в Питърс кофи шоп в Казанлък. Между другото, обстановката в кафенето е страхотно. В кафенето е страхотна. Машината изглежда топ. Кафето също е страхотно. Ободрихме се, макар и вечерта. Бахти красотата. Горе има сняг. Карай, бе! Карай, бе! Нали не искаш карай? Карай! Така съм карал, нака съм карал. Днеска гугутки, ситуации, сръпвания, задни гуми, простоти. Какво да правиш сега? Начало на сезона. То без това не може. Някои хора не изкарват деня. Там ще ни вали ли, ко? Бахти якия ден, майна. Отдавна ли съм имал такова каране. Това е. Имахме си план, нали, с леки неизвестни. Страхотно просто се получи. Кафета, мафета, бургащи, плащи, храната. Това е. Да има някакво неизвестно. Да си ходя от 10 000 пъти на едно и също място. Страхотна гледка, Не знам дали на камерата виждате нещо, обаче мистично. Планината, сняг, мотор, облаци. Просто настръхвам. Не може да го усетите в колата това. Бей! Приятели, нашето пътешествие е към своя край. След малко става 12 часа от как съм излезнал от къщи. Уникално. Дали се чувствам изморен? Не мога да кажа. Дали се чувствам обновен? 94%.
ще спрем тук на труд, защото някои от момчетата могат да фанат магистралата, да се прибират. Ще останете още малко с мен, но тъй като не знам колко карта и батерия ми остава. Ако ви харесват такива видеа, харесвайте, абонирайте се за канала. Ако искате да ме подкрепите по някакъв начин, финансово или както и да било, MC Pro наклонката Zimoto. Някои от моите артикули са там. Ако искате да подкрепите моите партньори от MC Pro, вземете си тяхни продукти. Имат уникални тениски, худита, чаши и всякакви други неща. Разгледайте сайта, вземете си. Качеството наистина е страхотно. Да. Ако искаш тук да завием аз надясно, ти наляво и да се блъснем. Минахме 600 км и да се блъснем тук. Много яко каране, май. Много яко каране. Първото за сезона дълго каране, но много ми хареса днеска. Не знам, може би, защото не съм карал ли. Много ми хареса. Дори по магистралата сутринта ми хареса да карам. Това е всичко от нас за днес. Ще се видим другия път. Ей, как му стърчат жиците, погледни. Тук някакви мостови има, пак не мога да правим ремаркетата. Какво става с тия съвременни коли, релета ли няма, всеки си прави каквото си иска, всеки слага теглич. Това не е като едно време на москвича вържи две жици, ай, даже и да не свети, на никой не му пукши. Тук иска да си отидете при майстора, да си дадете двата лева, както казваше един мой колега, да си дадете 2 лева и да ви го направят като хората. А не да се правите на специалисти, после оле колата ми изгоря и не знам си какво. Хората отвориха вратите вече. Супер. Ай, чао!